Интересното е, че вие сте художник, който от години живее извън България, но в никакъв случай не правите съвременно изкуство, което е свързано само с общочовешки или наднационални теми. По-скоро вие се обръщате към националното, към визуалната ни култура и история. И за това за мен е интересно как сте успяли да съхраните този дух и да го предадете с днешна дата в едни творби на съвременното изкуство. Според мен в ситуацията, в международната ситуация, каквато е, всеки се обръща към те наречената глокал, т.е. локално, глобално. Имаме глобална култура, която е трансферирана навсякъде. Аз излагам в галерии в Азия, в Северна Америка, в Европа, но при всички случаи това, което ме интересува, как локалната аудитория ще реагира. Това е много важно, защото, нали, ние за това говорим. Всеки е свързан онлайн, но реално кое ще проработи на местна основа е много важно. Тези първообрази на банкноти или на други творби от нашата културна история, вероятно, за да ги откриете и за да ги пресъздадете, за всяка от тях стои по някаква интересна история. Абсолютно за всяка една от тези банкноти стои история, нещо, което е много интересно произведение на изкуството. При повечето от тях са картини от известни, наречем, български автори, като Мърквичка, като Вешин. Те са от съответно чешки происход, но те са работили в България. Антон Митов, съответно, Феликс Калинци, унгарец. Всичко е много интересно, защото това са били пионери на българската живопис. Говоря в началото на 20 век или в края на 19 век. И за мен е важен разговор, който е точно сега. Те не са известни в сферата на съвременното изкуство, разбира се, но това е точно моя реверанс или така, как да кажа, уважение към хората, които са поставили основата на българската живопис и българската художествена, Националната художествена академия, да ги сложи в един съвременен контекст. Ето, например, тази розоберачка, каква предистория има? Точно тази розоберачка, предполагам, че има най-баналната история, красиво момиче, което бере рози. Но за мен лично, в личен план, съм завършил художествената гимназия в Казанлък. И веднъж не бяха така мобилизирани на бригада да ходим рано-рано сутрин да берем розите. Това е по-скоро малко носталгично от тази гледна точка, за мен лично. А Паиси, който вие поставяте, така да се каже, начало в тази поредица? А Паиси, Паиси Хилендарски, ами, с история славно, кой не е запознат? Това е, беше в учебниците по литература и по история, нали, когато бях ученик. И абсолютно всеки българин, надявам се, все още е запознат с неговия портрет. И точно, това е точно самия портрет. А защо се го сложили върху банкноти? Това точно не мога да отговоря, защото сега в момента на 2 лева има друг негов портрет, който мисля, че е много по-различен, но не толкова иконичен за самия мен, защото това е все пак свързано с моето минало. Тези пасторални картини така от българското село, към тях първо като визия ли проявихте интерес или просто ви попаднаха тези банкноти? Как ги намерихте тези банкноти? Да, аз ги намерих вече онлайн и чрез познати приятели, които колекционери, които съхраняват тези банкноти. Ето, примерно, този урач, това е от Вешин, Ярослав Вешин, който гледаме в момента. Тя не е толкова пасторална тази картина, защото това е малко след войната, когато много от българските мъже реално не се завръщат от фронта. И това е един възрастен, един старец с волове и неговия внук най-вероятно. Но това е точно този период по времето на след толкова войни. Страната е наистина много, как да ви кажа, изстрадала. И предполагам, когато са го сложили на банкнота, тази картина, която е иконична, е по някакъв начин да дадат почет отново към хората, които са изнесли войната, към тези старци, които са носили хляб и вода на фронта и по този начин подпомагат всичко и съответно детето, което е останало без родител. Да, и работата, която е на Феликс Каниц, също предполагам, че е интересна.
Да, Феликс Канец е много интересен, който е пътувал, пътешественик унгарец, който е пътувал из България, оставил доста... Да, много неща, но те са едни от първите, които, поне за мен, които реални спомени от живота в тогавашна България. И пак това е една разобирачка, която е, така да кажем, една щастлива българка, според мен, мощна. Но това е доста ранна банкнота. От 1881 година, една от първите банкноти, върху която има реално изображение, защото първите са такива абстрактни, само текстове. Така. Но ето 3 години след освобождението използват изображението на Канец като нещо иконично, защото България е произвеждала рози, розово масло и да, така е. Виждам, че Иван Милев сте пресъздали, интерпретирали в вашите работи. Да, Иван Милев е нещо... Той е починал доста млад, мисля, че 30 годишен. Той е като Жан-Мишел Баския, който е ставил много произведения на изкуството, но самият той е почивал много, много рано. И спомена с Иван Милев е, си спомням, 96-та година американски критик Кристофър Филипс беше в София да отразява наша изложба, която бе. Но тогава имаше изложба в Националната галерия на Иван Милев и го водихме. И той имаше една забележка, че Иван Милев е вероятно е гледал произведения, западни произведения, сецесион в черно-бяла илюстрация, не в оригинала, чрез писания и фотографии. И затова цветовете им са, неговите цветове са много по-различни от сецесиона, който е в Европа. Но затова аз съм го преработил в едни цветове, които са доста по-американски или по-парт, съвременно изкуство. Така че това е една почет към един художник, който е български оригинал, но не е толкова разбран от световната критика, да кажем. Да. И така да се каже, вие популяризирате нашето родно изкуство, нашата родна културна история, интерпретирайки я, поставяйки я в една съвременна среда, в един контекст, който е близък и който публиката може веднага да усети и да схване. Много е важно публиката да дойде и да разгледа картините в оригинал, защото когато си говорим, нали, не могат да се видят цветовете, не могат да се почувстват как са изградени самите картини. И точно този контекст и как стоят нещата, наистина искам да поканя хората да дойдат и да ги разгледат наживо. Нали.